Добър вечер, уважаеми зрители на информационната телевизия на България, канал 3. Вие гледате, имате думата. Аз съм Александър Владимиров. Измина една седмица, в която се случиха множество събития по света и у нас. Поредна динамична седмица, в която се случиха все такива събития и процеси, които разделят обществото нашето тук в България, европейската общност, че ако щете и по света. Не се сещам на първо четене за нито едно събитие, в което някой да е потупал другия по рамото и да е казал браво. Сещам се за много събития, в които някакви хора се караха. Защо е така? Кои са всички тези теми, които ни разделят? Защо непрекъснато ни се налага нещо да се караме? Ще си говорим сега с моите гости. Казвам им добре дошли. Тодор Джонев от сайта Informo.bg и Николай Обаков от платформата Консерватор. Познавате ги вече добре и от ефира на нашето предаване и не само. Господа, защо така се случва, преди да почнем темите една по една, да ги, имаш един такъв израз на времето, да ги опраскаме една по една темите, защо сме живеем в такова време, в което непрекъснато има нещо, което да се дели? Защото сега е много по-лесно да се разделяме и да комуникираме и съответно да се разделяме, според мен. Такива спорове винаги има, просто сега са далеч по-публични, преди са били просто на агората. Нямаше Фейсбук тогава да видим, че се случва. Да. Съгласен съм с колегата. В момента просто живеем в такава епоха, в която всяка една житейска делба на битово или на общонационално или междуконтинентално ниво стига до ушите ни по-бързо от вятъра, така че... Свирепо. Добре, защо ето една тема, която почваме с първата, да кажем, която тя по същество не е кой знае каква, няма не е своята гигантска тежест и така нататък. Когато става въпрос за това да имаме ли деца, да се раждат ли повече деца, тук в първи момент си кажеш, че как ще има някой, който ще каже не, нали, на тази теза. И намира се някой, прави кампания да правете деца, стана тук тази седмица много актуално. Особено в София, билборди, реклами по сайтове, по медии и така нататък. Правете деца с различни слогани, да не правим сега реклама на самата кампания, не че има нещо лошо, когато кампанията е толкова хубава. Обаче веднага тък му си казваш, ето най-накрая нещо позитивно и се намират някакви хора, които правят си плакачите и отидат веднага да протестират. И казват, откъде на къде? Как може дори по такава тема да се намери някой, който... Какво трябва да имаш в главата си, за да... когато някой предложи да... и да те стимулира, да те потупа правото и ти каже, бе, ще се справиш, не е толкова трудно. И ти да кажеш откъде на къде. Аз не мисля, че има нещо лошо да споменем коя е кампания. Тя все пак не е с някаква цел печалба. Тя е кампанията на ДНК с провокативните, без съмнение, плакати. Те, може би, хумора им не беше съвсем на място, но пък предизвика тази реакция, която се целеше. Т.е. за тази кампания се говори. В повечето медии тя щеше да мине доста под радара, според мен, ако не беше предизвикала подобна провокация, защото не е модерно да се говори за... или не е модерно въобще да имаш деца. Смисъл, модерно е да се провеждат някакви паради на сексуалните извращения, модерно е да се говори за правата на всякакви малцинства, но не е модерно най-естественото нещо, което всъщност е запазило човечеството, това хората да имат деца. И това се случва точно когато, т.е. един ден преди Евростат да излезе с последна статистика, че българите вече са под 7 милиона и се очаква до няколко десетилетия да се свият до 4. Т.е. аз не виждам как може някой да е толкова откъснат от реалността да е против тази кампания, защото просто е се обиди от някаква плоска или не смешка. Като цяло това не е нещо, което е уникално за България. Това е общо взето проблем на днешния ден в западна цивилизация, защото се превръщаме в цивилизация от тънко обидни лиглювци от Аляска до Варна. От Ванкувър до Владивосток. Не точно. И ексклави, предполагам, да допълня колегата. Вижте, според мен, от една страна тези, които протестираха, те не са представителна извадка на обществото. Тоест не можем да кажем, обществото е против това да се правят деца. Мен ме преценява повече един друг проблем и то е, че голямата част от обществото, мнозинството от хората, които трябва да има деца, пасивно подкрепят протестиращите. Пасивно, защото няма
всички коментираме, днешно време няма условия да се създава семейство, да се раждат деца, обаче не мисля, че преди 50, 100, 150 или 1500 години условията за създаване на семейство и деца са били по-добри. Напротив, по-скоро тук имаме някаква... един срив в обществото и това вече не се приема като ценност. И за да стигнем до това да има провокативна и доста симпатична телевизионна и медийна кампания във връзка с репродукцията на обществото, значи наистина имаме сериозни проблеми, които съвсем не се изчерпват с едни дами, които излизат с едни интересни плакати с още по-интересни лозунги в обратна посока. Напълно съм съгласен с колегата. Те причините са много по-дълги и много по-сложни. Този аргумент, който се изказа, че било изключително трудно в днешно време да имаш деца, граничи с дебилизма, при условие, че в момента човечеството, глобално, и не говорим дори само България, дори в най-затънтените краища, е много по-напред, с много по-добри условия, отколкото е било преди 50 години, да не говорим преди 100 или преди 1000 години, когато хората са имали по множество, много-много повече деца. Това е проблем, който е свързан с навлизането на така наречената Дионисиева култура, ако използваме този разрез на Ницше, на консумеризма, на хедонизма, който нацели, и това, че изключителната пропаганда, особено последните десетина години, която се води от левичарски сайтове на по-световен мащаб, независимо дали става въпрос за България или за света, че да имаме по-малко деца, за да запазим природата, колко било хубаво да си бездетен и така нататък. Разбира се, това е личен избор на всеки, никой не може да накара някого да има деца. Но аз не виждам какво е лошо в една кампания, която за разлика от повечето от най-изявените и кресливи противници на нея не е платена от държавен бюджет, независимо дали българския или американския, а платена от буквално дарители за тази кампания, може да предизвика такъв отзвук. За разлика от тях, те не са искали парите на гражданите и не са ги взели без дори да ги питат дали искат да спонсорират някакви неправителствени организации, които си провеждат противоконституционни с исканията си паради в центъра на София. Чакайте сега да ви прихвана с един въпрос, подсказват ми колегите. Като говорим за личен избор, защитаваме сега тезата и ви защитавате тезата колко е хубаво да си има деца. Било много трудно на времето, много по-трудно е да отглеждаш деца в уния условия. Сега е с лекота. Вие имате ли деца? Да, аз имам едно. Аз за това и не мога да застана толкова силно, защото деца нямам. Това е с оглед на възрастта, а не... Най-вече с оглед възрастта, да. Добре, планирате ли да имате деца? Още по принцип, вероятно, да. Вие си имате условия там още две поне да са, за да станат три първокачествени българчета. Но, господин Джони, вие? Да, смятам, че бих искал деца и то не едно, но мисля, че сега да обяснявам на една българска двойка с работещ баща и работеща майка и две деца, която се трепе по цял ден, колко е хубаво да има трето, няма да е правилно. Затова и казвам, че според мен въпросите се опират до обществото и всеки човек в него. Е, точно затова не е ли важно да има такива кампании? Защото когато си сам вкъщи и правиш си някакви сметки, знаеш колко е трудно и така нататък, казваш едно, две, айде, нали, пак две, много повече от нищо, нали, може би тук трябва да поспрем малко. В правенето на разбор, на сметки, не финансови, въобще да пресмяташ някакви планове за бъдещето си, когато си сам вкъщи ги правиш по един начин. Важно ли е да има такива теми да се обсъждат публично в обществото и да се усеща цялостната подкрепа на всички, които да видиш, че човека от другата къща, съседа, комшията, братовчета и в другия град и така нататък имат подобен... Също седят вкъщи и се разсъждават по тия теми. Всъщност стана ясно, че ние като общество трябва да решим този проблем. Със сигурност за едно дете той трябва да има някакви минимални условия, на които са осигурени, но това не значи, че трябва да си абсолютно да имаш, примерно, милиони в банката
говорим, примерно, за да отгледаш едно дете. Истината е, че повечето от тези аргументи, те са просто оправдания. Говорим, разбира се, за нормални български работещи семейства. Сега всеки работещи да казва собственици планове, нали? Защото тръгваме в друго. Не говоря къде за... Къде е връзката? Къде е там границата, където, докъдето това е личен избор и докъдето имаш някакъв дълг към обществото, докъдето тази тема може да надхвърли границите на собственото ти семейство и да има някаква връзка с ролята на държавата, с ролята на институциите, с ролята на обществото към темата. Позволете, тук много е левичарско да говорим за това, че държавата трябва да има роля в... Точно това имах предвид. Къде е границата? Семейното развитие. Според мен, преди всичко, дълга не е към държавата, а към всеки човек с себе си като личност и като част от семейство. Ама това го усещаш или трябва някой да го е възпитал? Това трябва да го знаеш. Да, възпитание е точната дума. Възпитание вкъщи, възпитание в семейството, възпитание в училище. И тук искам да отворя една скоба. Голяма част от проблема, не само в България, във всичките западни общества, се дължи на това, че младите, които трябва да бъдат ядката на развитието дори в чисто демографски смисъл, те са едни вечни ученици. Те са ученици от, както вече след последните изменения, от 5 годишна възраст до, като приключим с втората магистратура и докторантурата, до към началото на четвърто десетилетие от тяхния живот. До към 30. И възпитавайки се в това, че те трябва да се образоват, да се готвят, за да изградят след това кариера, име и така нататък, те един ден събуждат на 30, но ще дам доста елементарен пример. Когато се събудиш на 20 сутринта, след като си употребил алкохол предната вечер, не е като да се събудиш... Не е като да се събудиш на 30 след същата злоупотреба. Тоест няма как да очакваме един 30 годишен човек да се гмурне в живота със същия хъс, със същата енергия, със същия заряд, както би се гмурнал на 20. Респективно всичко върви с едни 10 години назад. И оттам насетне, и като социално, и като семейно развитие, и като жена, деца и така нататък, няма хоризонт. Хората са станали доста интровертни, както спомена колегата, доста докачливи за най-злободневни теми. Те нямат визия за себе си и оттам какво остава и за наследниците си. Защото за да имаш наследници, ти трябва нещо да искаш да им предадеш. Било то занаят, знание, ген. Добре, виждате, уважаеми зрители, колко интересно. Трима човека, които са на възраст до 30 години, правим някакви житейски, философски заключения за живота и за семействата и така нататък. Но... Над 30. И добре, сега, 31-2, не ще ги броим за 31. Добре, въпрос на личен избор. Тук, както каза господин Джонев, наистина трима са десни хора. Левичарско е да смята, че държавата трябва да взима отношение по това да... Кой колко деца ще има така? Аз не съм съвсем съгласен. Защо? Аз мисля, тя, разбира се, не може на никой да каже да има и задължително деца или няма. И това е абсолютно, това е левичарско. Но държавата има отношение към това. Първо има отношение към това, което е действително огромен проблем, да се осигурят нормални условия за отглеждане на тия деца, защото в София, примерно, детските градини все още не достигат. Няма достатъчно смисъл. Да. От такова ниво има и нещо друго, което не знам дали е въпрос на държавата, но е въпрос на тези, които имат намерение да доживеят до пенсия. Това са смисъл най-малкото, защото тези пенсии съвсем скоро няма да има кой да ги изплаща. Просто, вижте, това е страхотна теза. Да правим деца сега, за да може след 40 години, като станем пенсионери, значи, да кой да ни плаща пенсия. В един изключително циничен, много упростен смисъл на децата винаги са имали подобна функция. Разбира се, родителите и дядовците. Да, смисъл в случая в момента не е толкова пряка, защото се става въпрос за пенсионен фонд, който в България има огромни проблеми, защото това, че няколко пъти държавата е фалирала, но в момента ние например, плащаме пенсиите на сегашните пенсионери. Добре, обаче ми се ще да минем през другите теми. И сега, казвате, вие ролята на държавата е да не може да участва вкъщи в правенето на деца, но може да участва в това да създаде условия. Да създаде условия, да. Като говорим, това обаче е свързано с харчене на пари.
на обществен ресурс, на нашите и вашите и на всички наши зрители, пари от данъци да бъдат харчени за нещо, в случая за детски градини. Едва ли, най-вероятно и за там ще се намери някой, който ще каже, че не е съгласен да, точно така. Но... и двамата, да. Да. Но като става въпрос за харчене на пари, ето сега тая седмица беше поредна седмица, в която се караха депутатите в парламента за субсидиите на своите партии. Пак тема, която ги раздели. Уж всички бяхме, тук имаше хора, които правиха референдум и казаха, тук 2 милиона и половина българи искат да намалите субсидиите и на 1 лев. Всички по принцип едва ли има и всички сме на мнение, че ако попитате който и да е българин, искате ли изобщо да не се дават пари на партията, сигурно 100% бъде. Ми да, няма да им дадат, те са лоши. Обаче, в момента, в който се започна да се прави нещо по тая тема, веднага настана шаш и паника, големи таклами и караници. Поредна тема, по която се скараха хората. Два са въпросите. Първият е дали действително те трябва да са... Това е всъщност история. Дали те действително трябва да са много малки или да отсъстват. И другия въпрос е с референдума. Аз мисля, че да е такъв референдум, след като е проведен, след като хората, гражданите са си дали гласа и са гласували по този начин, в смисъл, волята им трябва да бъде изпълнена. Аз съм последния, който се слага етикет демократ, защото обикновено това са хора, които нямат нищо общо с демокрацията. Но, както се видя и в същия дебат, но щом хората са решили така, значи трябва да е явно едно левче. Аз нямам проблем с това. Имат проблем... И то проблем имат партиите. Ние нямаме. Да, в смисъл, те имат проблем с това, който не мисля, че е толкова жестоко, защото все пак това, което е като теза, че партиите ще фалират, не е вярно. Партиите първо могат да събират членски внос, а големите партии, разбира се, ще събират повече. Тези, които са по-малко, имат трима члена, мисля, може би е по-добре да няма партия с трима члена. От друга страна имат дарения от физически лица, които са до 10 000 лева, които и в момента могат да имат и в момента се използват за параван. Параван на това, което реално се опасява, че ще сложи, т.е. да се финансират. Това е като финансират. Стениса. Ето, да. Наградният фонд за мъжете и за жените до сега беше много различен, поради простата причина, че мъжкият тенис се гледа от много повече хора и генерира много повече пари. Хора, да. Имам 10-кратно пъти повече приходи за те, които спонсорите и рекомендателите, които дават парите. Но обаче в един момент стигнаха до извода, че трябва да взимат всички поравно и мъжете и жените. Нищо, че те не изкарват нищо, жените не изкарват, едните не изкарват нищожно по-малко в сравнение с мъжете, обаче ще получават, ще играят 2 от 3 сета, не 3 от 5. Ще ги гледа, никой няма да ги гледа. На финал на женски турнир от големия шлем много пъти хората е бил празен към зрители. Но обаче трябва да получават толкова, колкото... Също и с партиите. Може да се трима члена, ама да взимате колкото взимате големи. Това за въпроса за членския внос. Относно финансирането от фирмите, той в момента няма какво да се лъжим, се правеше. Дали е официално, дали е под масата, дали се минава през физически лица. Примерно имаше една партия, която се... една фондация направи цяло НПО под друго име, за да може да се финансира създаването на тази партия. Така че... такива врътки, не мисля, че това, че просто ще бъдат извадени на свето в момента е някакъв проблем. Господин Джонев? Вижте, извън злободневното, за което всички вече знаем, мисля, че няма гражданин в обществото, който не би си изхвърлил телевизора, телефона или радиото, за да слуша повече по тази тема. Партията има една основна обществена функция. Тя е да разбира обществото, да събира хора, които имат още интереси. И тези интереси, тези щения на различните субекти в обществото да бъдат вкарвани като политическа тема в законодателния орган на републиката. Да. И от тази гледна точка, колкото по-голяма е една субсидия, толкова повече една партия няма нужда от това да се грижи за своите симпатизанти. Да ги събира, да ги образова, да коментират, да работят и да осмислят партийното си съществуване, толкова повече ставаме светли на една парадна, медийна и така нататък политика, която виждаме всеки ден. Тоест за тях не е важно те да сондират мнението на своите привърженици, за тях е важно как ще изглеждат пред екраните, в вестниците, в електронните медии. И аз смятам, че след като един път, понеже аз може би съм повече демократ от колегата до мен, след като един път народът се произнесе на референдум, след като това в крайна сметка 2 години и половина, близо 3 по-късно
се прие като законодателно решение, е време партиите да започнат да действат и да функционират като партии. Добре. А сега по демократичните правила на телевизията трябва да видим рекламите, уважаеми зрители. Уважаеми зрители, започва втората част на нещо издание на Имате думата с моите гости Тодор Джонев от сайта Informo.bg и Николай Облаков от платформата Консерватор. Темите на седмицата, темите, които ни разделяха през изминалата седмица, минахме през бебешката кампания, така наречена, нали, стана така известна в Фейсбук. Минахме през субсидиите на партиите. Сега да зачекнем друга тема. С машинното гласуване. Веднага се сещам, защото просто ми дойде логически, като заговорихме за парламента, другата тема с машинното гласуване. Тая цялата буря в чаша вода. Това е изключително безмислена тема с машинното гласуване. Машинното гласуване няма ли да реши някакъв проблем? Абсолютно никакъв проблем няма да реши машинното гласуване. Това, което може да реши проблем, е електронното дистанционно гласуване. Някакъв кой проблем ще реши електронното и дистанционно гласуване? Ами това повече хора да гласуват най-вече. Ма той само се гласува по почтата. Това е дистанционно. Говорим за изключително електронно гласуване по интернет, примерно, което още не е въведено масово никъде, разбира се, но е хубаво да се тества. Машинното гласуване, аз съм привърженик и по-добре да има такова, но мисля, че най-накрая трябва да ги закупим тези машини, ако има, не всеки път да ги наемаме за цена, която е повече от това да ги закупим. Обаче ви дам следния довод, който имат хората, които спорят по те. Имаме машинно гласуване. Скъпа машината, обаче ще спестим пари след 2-3 избора, ще сме си върнали въпросът парите. Въпросът въобще не е за парите. Защото ще се лишим от тези секционни избирателни комисии, сега има по хиляди хора вътре, взимат пари и така нататък. Да, ама няма как да оставим машината сама, пак ще има. И тогава ще се окаже, че има и машини, и секционна избирателна комисия, която пак е съставена от 15 човека. Аз не там виждам с как в близките 20 години по съвсем биологически причини има как да минем само на машини. Образователно-биологични причини, така да го кажа. Искате да кажете, че има хора, няма да могат да се оправят с машините, а те все пак имат конституционното право да могат да го гласуват. Тоест ще бъдат и двата варианта. Човек, който не може да натисне едно и две, да натисне едно копче. Ами да, това е някакъв вид образователно. Защо път този човек трябва да определя моето бъдеще? Аз съм съгласен. Дори още по-жестоки крути, примерно да напишеш името на партията без правописни грешки, би било прекрасен образователен ценз. Сами да си го напишем. Да, но интересно, че за тия машини са точно хората, които са най-демократично настроени. В крайна сметка, те си мислят, че могат само с някакви протоколи, с схемички и така нататък да имат някакъв изборен резултат. А това е начинът, по който ще се гласува, изключително смешна. Добре, тема за хендикап. Сега много манипулации са били правили, казват тия защитници на темата с машинното гласуване. Много манипулации се правили, сменят се протоколи, бюлетини, там нещо се правят, цели комисии се купуват и така нататък. Като вземем машините, няма да можем, казват те, никой да прави такива измами. То ще данните от това как са гласували президент, ще вътре в машината и никой няма достъп до нея. Мога да се обзаложи и мисля, че голяма част от обществото крайния резултат също може да се обзаложи от това, че човек, когато иска да направи измама, има начин как да направи. Без значение дали машина или хартия. Да, без значение, изгълъб да гласуваме, пак ще измислим нещо. Това не е въпрос. Относно прокарването на машините, сега много разнопосочни мнения се чуха, много примери от близки и не толкова близки до нас държави, как в Германия няма машини, как в Щатите има машини. Аз се си мисля, че достатъчно след като има софтуер да си купиш билет, че от градския транспорт ще има и софтуер да си пуснеш гласа. И той би трябвало потенциално да е достатъчно сигурен. Тоест, отново, както казахте вие в началото, това е буря в чаша вода, тя няма нищо общо с реалните проблеми в изборния процес. И дали ще гласуваме на хартия или ще гласуваме на машина, е все едно. Вижте това, което колегата каза с електронното гласуване. Аз тук смея да възразя. Най-накрая дожидях да си възразяте и на друг гостите в студиото. Електронното гласуване, което дава шанс на граждани от целия свят буквално да гласуват за Народно събрание, за местна власт, за
президент за европейски представители. Това означава, че хора, които не са тук, образно казано, не се мъчат, не плащат данъци, си пускат своя глас. Не се мъчат, ние тук се мъчим. Използвам думите на обществото. Нашето общество е мъченическо, ние винаги се мъчим за всичко. Така че не виждам как може да искаме хора, които не са се мъчили наравно с нас да гласуват. Но тук, извън това, има един по-голям въпрос. И въпросът е именно свързан с субсидиите. Сега, понеже субсидиите съществуваха, партиите не правеха политика спрямо симпатизантите си, партиите правиха имидж в медиите. Тези, които са в чужбина, с още по-голям процент вероятност, единствените впечатления в тази политическа среда я имат от телевизиите, от сайтовете, от интернет, от медиите. Сега смятам, че с тези две промени е възможно малко от малко нещо и да се промени. Тоест хората малко повече да почнат да мислят. Крайният резултат. Крайният резултат е по-мислещи и по-самостоятелни граждани. Абсолютно не мисля, че имаме спора. Също мисля като колегата, че хората, които не живеят на територията на България продължително време, не трябва да имат право да гласуват. И да няма кое да се гласува електронно. В смисъл, то електронно не значи, че няма да... Ами, разбира се, в смисъл, то електронно не значи, че всеки, който има интернет, може просто да влезе и да гласува. Разбира се, това е нещо, което е в процес на разработка, по принцип. Така че може да се видят различни варианти, но разбира се, че не значи, че всеки, който има интернет, просто може да си гласува за когото си иска или колкото пъти си иска. Но съм съгласен с колегата, хората извън България, които живеят за там постоянно, не трябва да могат да гласуват. А тук винаги аргумента е този, че те били най-големия чуждестранен инвеститор в България, колко пари наливали отвън към нашата страна. Просто нека да се види една статистика, колко по-полезни биха били за брутния вътрешен продукт, ако работеха в България. Така статистика имаше от преди 5-6 години и може да се види, че разликата е доста по-голяма от това, което наливат като подаяния по различни парични преводи. И освен това, тя сметката не е точно така, защото тук това са преките, ама косвените резултати от тая работа, като отидеш да едно с майка и баща отидат в чужбина да работят и спрашат пари на детето си, което тук става хаймана. Е, това са по-абстрактни вече, да. Като разходите, които това дете ще направи за обществото, може понякога се случи да се окажат много по-големи, отколкото приходите, които баща му и майка му са изпратили от там. Със сигурност и въпросът е точно морален, защото някой, който реално няма skin in the game, така да се каже, т.е. не живее на територията, за която прави избор, да може да го направи този избор. Защо трябва да се случва? Защо някой, който живее в Англия, примерно да може да каже какво се случи на нас, които живеем тук и които сме го направили този съзнателен избор. Не говорим за времето преди 89-та, която е била тоталитарна система. Ние сме направили съзнателен избор да живеем тук и сега в България. Не сме избягали някъде другаде. Сега плавно да прелеем към следващата тема, защото казахте вие, из пощенски гълъб да гласуваме, пак ще намерим. Като говорим за пощенски гълъби и за летене, и се сещам, че една друга така тема, свързана с летенето, беше поредната тема, която нажежи страстите. Летенето с самолети. И то с военни самолети. Драма ли е? Къде всъщност е драмата в това, че ще си купим F-16? И скъпи ли са, не са ли скъпи? Всички станахме специалисти по бойна авиация. Вече знаем кое колко струва и дали много даваме за това или не. И така нататък. Драмата с това чисто практически от от гледна точка на специалистите, нас толкова трябва ли да ни касае, колкото ни касае голямата картина? Накъде сме се обърнали? Да, нека да сложим две неща на масата. Първо, и дори сделката да беше с F-16 или с Gripen, и двете сделки бяха в последния си вариант, разбира се, добри. Мисъл, и двата самолета ще ни свършат работа за това, за което ги взимаме. И двата самолета има достатъчни. Най-вече за Air Policing, т.е. за защита на въздушно пространство. За обиколки. Да, за да не може една обикновена безпилотна честна, примерно, да се вреже в някой яйц. Смисъл, буквално ние няма да водим война с това. Те са буквално за Air Policing. И двете сделки бяха добри. Решението, разбира се, като всяка една оръжейна сделка в историята на човечеството до последните 3000 години е политическа. Аз не виждам лошо това да се вземат тези самолети F-16.
Като за да разсеем някои доста големи фейк нюз, които се пропускат от разни хибридни сайтчета, колкото и намраза тази дума. Това са F-16 блок, не CD, както излезе една информация наскоро. Това са блок 70, т.е. версия V, което е на практика почти изцяло нов самолет, който е с изключително обновени системи. Някои системи се използват дори в F-22 и F-35. Това е напълно способен мултифункционален самолет, с който няма абсолютно никакъв проблем. И защо цената е такава? В една оръжейна сделка, която е първа за дадена технология, за дадена държава, каквато е за България, въобще американски самолети и така нататък, защото ние като член на НАТО няма как да си вземем руски самолети все още, колкото и това е да е мечтата или колкото и да са добри, в смисъл, защото те реално имат добри попадения. Цената на самия самолет, както се вадат някакви дори изявени... Като говорим за бойни самолети, попадения ми звучи малко термина. Някои дори изявени журналисти гледат цена на бройка на самолет за някакви държави, които оперират с различни видове F-16 от около 30 години, като въобще не зачитат цената на обучението, на обучението, включително и на наземния персонал, на инфраструктурата, която не е просто да имаш една писта, затова за поддръжката на тези самолети, за въоръжението и така нататък. Ама да се върнем на темата, както сме формулирали. Темите, които ни разделят. Защо? Дори, нищо, някакси, какво е това самочувствие? Ние нищо като общество, нищо не разбираме от бойни самолети. Аз мисля, че това е заради субсидии. Обаче се разделяме на лагери сега, дали да купим този самолет или не, седно с някой от нас знае изобщо какво е единия самолет и какво е другия самолет. И защо толкова пари? Защо седно някой пълно е в България с хора, които си купували бойни самолети, да знаят те на какви цени вървят и какво си купуват с тия самолети. Всички станахме страшни експерти. Защо се разделяме на тази тема? Има хора, специалисти, има в армията, нали за това да взимат заплати някакви хора, има институти, има НПО-та, има хора вътре в армията, генерали и така, които години наред са трупали опит, проблема, не за да могат да взимат решение и ние вместо тях сега ние ще го взимаме. Тогава за какво са плащали заплати на всички тия генерали през годините и за какво те се развивали и ние сме инвестирали време и ресурс да ги развиваме като добри специалисти. В случая не сте прав. Вижте, това е политика. Защо трябва обществото да вземе решение дали ще купим F-16 или Gripen или... Така изглежда политиката ни 2019 година. Това е проблем. Да, както казвате вие, в едно нормално общество няма изобщо да се коментира сделката за военната авиация на държавата. Най-малкото това е въпрос на национална сигурност. И да, тук сега на всеки 1 милион български граждани има по един самолет. Не разбирам. Ние и тримата не сме ходили в казармата, ама като излизат всеки ден да казват, ама тя има такива ракети, има такъв обсек, до толкова може да лети с това. Ние като разкажем на всички всичко, каквото могат да правят тия самолети, къде е смисъл? Използва се за политически цели. Нали, в армията трябва все пак да има някакви неща, да противника да не знае, да не ти знае всички възможности. На противника със сигурност знае повечето от възможностите и абсолютно всичко за българската армия, за добро или лошо, както стана и наскоро един скандал. А въпросът е, че, както казах, това решение за взимането на конкретния вид за самолети, то е политическо и винаги една оръжейна сделка е политическа. Тя не е някакъв утопичен, малумен либертарианска мечта за свободен пазар. Това е оръжейна сделка, която включително и в САЩ се одобрява от цената, въпреки че става въпрос за част на фирма. Второ, което е, експертите, те си казаха мнението, имаше един много интересен доклад в който е видим все още на сайта на Министерството на отбраната за военни способности на дадени самолети. Мисля, тяхното заключение беше не много по-различно от това, че и Gripen, и F-16 са добри самолети. От тук нататък вече решението е политическо. Ние сме член на НАТО и не виждам нищо лошо. Дали да си купим от щатите самолет, да. Или да си купим от Русия? Или да си купим от някакви хора, които са неутрални, има са в НАТО, или такива, които са неутрални, има не са в НАТО, или да си купим китайски, защото ще излязат по-евтино и така нататък. Въпросът в политическото откъде да си ги вземем? Ама какви точно са самолетите и какво точно може да правим с тях? Ама тото едното е функция на другото. Смисъл. Да не мислите, че някой в тази дискусия, която се породи в България, има нещо друго в предвид, освен разделението американо или... Да, разбира се. Това е основното. Каквото и да ви разправят за ракети или нещо такова, това е основното разделение. Джонев, смисъл, в момента
Имаме един президент, който защитава едната сделка, и предишният президент пък защитаваше другата, която действително беше отвратителна за буквално португалски гробници на 30 години, заради които чисто нови самолети. Пак искам да кажа, че на това просто прилича политиката ни в 2019 година. Използват се всякакви теми от деца през съотношението в брака до бойните изтребители, за да може да се коментира в обществото, навместо обществото да коментира само проблемите си, сядайки малко по-отговорно и сериозно. И от тая гледна точка, мисля, че каквото и да правиме, дали са скъпи или евтини, това не го определяме ние, защото не произвеждаме ние бойни самолети. Дали могат да направят нещо, аз съм трайно убеден, че 8 самолета няма да опазят въздушното ни пространство. 85-та година една честна каца на червения площад и прехвърля цялото ПВО на Съветския съюз. Още по-малко нашите 8 самолета ще ни опазят, но от друга страна, тук става дума за стратегически партньорства, както казаха и власти имащите. Ние сме югоизточен фланг на НАТО и все повече ставаме последната точка на НАТО с оглед политиката на Турция. И от тази гледна точка тези избори, които се правят на държавно ниво, са тежки, освен заради спецификата на съотношението на плюсовете и минусите, така и на неимоверните обществени течения, които ги заливат. А ние като общество помагаме или пречим на политиците да взимат решения, когато седим от сутрин до вечер да коментираме тази. По презумпция ние трябва да ги наставляваме да взимат решения, но не да ги наставляваме от хола, а да използваме инструментите на демократичната държава. Към момента има немалко. Партията не е единствен инструмент. Има и опция за коалиции. Всеки има право на глас. Но това се случва не с единични акции, а с организирани дългогодишни усилия в посока на отстояване на определени тези. Такива неща се надявам да имат в момента заради, както и коментирахме по-рано, субсидирането на партиите. Такова нещо и такава инфраструктура не съществуваше. Последно изречение, господин Локов. Първо, аз категорично не съм съгласен, че това е политиката тук и сега. Това е политиката, която е била винаги. Това е същността на политиката. Разделението, приятел, враг. В крайна сметка, то трябва да се прави между политически субекти, а не през някакви НПО-та, които не ги интересува общо дето крайния резултат, защото те не губят от това, ако не стане тяхно. Тоест, ако някой иска да прокара политически тези, нека да си направи партия. Тоест, разделението да е част от играта. Разбира се, то е основата на политиката. За финал. Ами разделението не прави силата. Със сигурност трябва да има враг, за да има единение в една група. И ако това казва колегата, да, той е прав. Сега, доколко това трябва да бъде поощрено, е друг въпрос. Хубаво е врага да го намираме навън, обаче, за да можем да сме един и тук у нас, защото когато намираме врага в човек до нас. Ако няма разделение, приятел, враг в политиката, то това е тоталитарна държава. Благодаря ви много за това участие и за този интересен разговор по безброй теми. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители, за днес. Пожелаваме ви спокойна вечер с телевизията и с програмата на Канал 3. Ще се видим отново утре в ефира на Имате думата.